честно да ви кажа, виждам един огромен проблем с корейската косметика. И това е, че масово пазарът е залят с фалшиви продукти. Точно така в момента има голям проблем с огромното количество на фалшиви K-beauty продукти. И заради това реших да направя видео, за да ви покажа как да разберете дали вашите K-beauty продукти са истински или не. Първото и най-просто нещо, което може да направите, е всъщност да проверите дали има данни на дистрибутор или производител на опаковката на вашия продукт. Също така много брандове добавят и QR код, който при сканиране може да разберете дали продуктът е автентичен или не. Това може да се провери с 3 различни апа в зависимост от коя компания е разработен този QR код. Един от тях е Protect Code Plus, другият е Hidden Tag и има трети, който се нарича Microcode. Това, което трябва да направите, е да си изтеглите някой от тези апове в зависимост какъв продукт имате вие и след това просто да сканирате QR кода. Но ако вашия продукт е автентичен, тогава ви се зарежда страница, която потвърждава неговата истинност и автентичност. И друга компания, която има собствени техни QR кодове, това е TIRTIR. И при TIRTIR дори е по-лесно, просто отваряте камерата на вашия телефон и сканирате кода на опаковка. Трябва да ви се отвори страница, която отново потвърждава автентичността на този продукт. И естествено не всички брандове използват подобен тип QR кодове и заради това ви съветвам да купувате своите K-beauty продукти само от доказани магазини. И тъй като ние не искаме някой да остане излъган след като е закупил продукт от нашия магазин, при зареждането на нова стока ние винаги искаме сертификат за автентичност от дистрибутора или производителя. Също така при внос на козметика в Европа, всеки продукт трябва да са съпроводен с сертификат, който се нарича CPMP. Заради това и всички наши продукти в сайта имат този сертификат, което доказва, че продуктът е автентичен и също така безопасен за употреба. Благодаря ви, че бяхте с мен и последвайте канала ни за още K-beauty трикове и съвети.